12 нали, ли? Да, при 12 не трябва да пропуска. Тоест, угасена ти е колата и дневните не работят. Чакай се. Това защо в момента телевизионни звезди ли ставаме или? Китайците ще му такова, ще му напише едно писмо, да ми прати ново. Колко пуснеш, толкова пропуска. Тук е 3. Да, той изобщо не спира. Странно. Добре, пусни му примерно 14. Да, съм малко повече. До 18 може да пускаш, няма проблем. Пише, че издържа до 18. Да? Едно да се изпари. Да ти кажа. Нещо е деятелното и чудо е? То в момента май си минава всичко То си свободно. минава, да. Е до 18, ако слушам. Няма смисъл, това всичко му минава, човек. И аз да дръж. Свали го на 12 и изчакай да видим дали ще падне после. Защото идеята е... 12. Да, 10 и 10 става. 10. В смисъл, като падне, то трябва да изчака 15 секунди и да спре. Като... Може да пуснеш и тайна. Да сложим ли на тайна? Не, аз го имам тук. Има На, ли? Добре. на видеото. Чао, весели празници, братле. Чао, Митач. Може би изпушил нещо. Митаче. Ти ще имаме полудилника. Не, Те ли? Няма това. не, нямаме. Няма да мога. Добре. Толкова ще още Та следващия матч. един вод, бе, човек. Ви сега, понеже не вярвам толкова на моят уред и такова. То си пуска. Добре, я закачи и тук и жълтото. Чакай. Трябва да го свали на половина, ако закачиш жълтото. В момента нищо не става. Нищо не сваля. Бах ти. То и как става? Странно. Чай, що се отключи, човече. Ето. Всичката е... Да, без късия, дай. В смисъл... Ко краде ти било? Уа. Чао, весели празници, момчета! Арменците празнуват ли или това е срамна дума за тях? И те празнуват. Кой искаш да го направим те? Нищо не се промени. Пирале. Ти работиш. Вчера работеше деца. Работеше това? Да. Не, сваляше наполовина, поне с моят отсет, като го мерих, не знам. Пак може и той да е смотан. Няма как да те смотам, защото ти сваля точно на половина, братле. Сещай се. Да. Добре, както и да е.